Книга Естир. Глава първа. Във втората година от царуването на Артаксеркса Велики в първия ден на месец Нисан, сън видя Мардухей, син Иаиров, Семеев, Кисеев, от Вениминово коляно, юдеин, който живееше в град Суза, човек големец, който служеше в царския палат. Той беше от пленниците, които Навуходоносор цар Вавилонски плени от Йерусалим с юдейския цар Йехония. А сънът му беше такъв. Ужасен шум, гръм, трус и смут по земята. И ето излязоха две големи змии, готови да се бият една с друга. И голям беше техният двой, и по воя им всички народи се приготвиха за война, за да поразят народа на праведните. И ето настана ден на тъмнина и мрак, скръп и притеснение, страдание и голям смут по земята. Смути се целият народ на праведните, и страхувайки се от беди за себе си, се приготвиха да загинат, и завикаха към Господа. От вековете им произлезе, като от малък извор, голяма река с много вода, огря светлина и слънце, въздигнаха се смирените и изтребиха пустославните. Мардухей се пробуди след този сън, който изображаваше какво Бог искаше да извърши. Задържа този сън в сърце и желаеше да го проумее във всичките му части до другата нощ. Мардухей живееше в палата заедно с двама царски скопци, Гавата и Тара, които пазиха палата, и като чу разговорите им и разпита за корежите им, узна, че те се готвят да турят ръка върху цар Артаксеркса и обаде за тях на царя, а царят разпита тия двама скупци и след като се признаха, бидоха погубени. Царят записа това събитие за спомен, записа и Мардухей това събитие, и царят заповеда на Мардухея да служи в палата и му даде подаръци за това. Преди царя тогава се беше издигнал Аман, син Амадатов, вугеец. Той гледаше да напакости на Мардухея и на народа му поради двамата царски скупци. След това в дните на Артаксеркса, той е Артаксеркс, царуваше на 127 области от Индия до Етиопия. В това време, когато цар Артаксеркс седеше на царски си трон, който е в столица Суза, в третата година на царуването си той даде огощение на всичките си князе и служители при него, на главните началници на персийската и мидийската войска и на областните си управители. Показвайки през много дни, 180 дена голямото богатство на царството си и големия блясък на величието си. След като се свършиха тия дни, царят направи за народа си, който се намираше в столицата Суза, за мало и голямо, 7-дневна гощавка в градинския двор на царския дом. Бели, памучни и с яхонтов цвят вълнени платове, прикрепени с висонни и пурпурни върви, висяха на сребърни хълки и мраморни стълбове. Имаше златни и сребърни одри на плочника, послан с зелени камъни и с мрамор с седеф и черни камъни. Питиетата се подаваха в златни съдове и съдове разнообразни, на цена 30 000 таланта, и царското вино беше изобилно според богатството на царя. Пиенето беше свободно, никой не принуждаваше, понеже царят беше заповядал на всичките си домоуправители да постъпват по волята на всекиго. А царица Астин направи също огощение за жените в царския дом на цар Артаксеркса. На седмия ден, когато сърцето на царя се развесели от виното, той каза на Мегумана, Биста, Харбона, Бикта, Авакта, Зетара и Каркаса, 7 скупци, които служиха при цар Артаксеркса, да доведат царица Астин пред дворцовото лице с царски венец, за да покаже хубостта и на народите и на князете, защото тя беше много хубава. Но царица Астин не пожела да дойде според царевата заповед, съобщена по скупците. Царят се много разгневи, и яростта му пламна в него. И рече царят на мъдреците, които познаваха предишните времена, защото царските дела се вършиха пред всички, които знаеха закон и правда. А негови приближени бяха тогава Каршена, Шетар, Адмата, Тарсис, Мерес, Марсена, Мемухан, 7 персийски и мидийски князе, които можеха да гледат лицето на царя и седяха на първо място в царството, как да постъпим според закона с царица Астин, задето не изпълни думата на цар Артаксеркса, съобщена по скупците. И рече Мемухан пред лицето на царя и на князете, не само пред царя е виновна царица Астин, а пред всички князе и пред всички народи по всички области на цар Артаксеркса, защото царицената постъпка ще узнаят всички жени и ще почнат да небрежат за мъжете си и да думат. Цар Артаксеркс заповядал да доведат при него царица Астин, но тя не отишла. Сега персийските и мидийските княгини, които чуят за царицената постъпка, ще говорят същото по всички царски князе и небрежение и огорчение ще има доста. Ако е на царя угодно, нека издаде царска заповед, която да се впише в персийските и мидийските закони и да се не отменя, че Астин няма да излиза пред лицето на цар Артаксеркса,
а царското й достоинство царя ще предаде на друга, по-добра от нея. Кога чуе за тая царска заповед, която ще се пръсне по цялото му царство, колкото той да е голямо, всички жени ще почитат мъжете си, от най-голям до най-малък. Тия думи се понравиха на царя и на князете, и царят направи според думите на Мемухана. Разпрати по всички царски области писма, писани за всяка област, с писмената й и за всеки народ на езика му, щото всеки мъж да бъде господар в дома си и това да се обяви всеки му народния му език. Глава 2. След като утихна гневът на цар Артаксеркса, той си спомни за Астин и за онова, що тя направи и какво бе решено за нея. И рекоха царевите момци, които му слугуваха, да биха се подирали за царя млади и хубави девойки, и царя да назначеше по всички области на царството си съгледници, които да съберат всички млади и хубави наглед девойки в столица Суза в женския дом, под назор на царския скупец Хегая, пазач на жените, и да им дадяха мазила и друго, що е нужно. И която девойка се понрави на царя, нека стане царица вместо Астин. Понравиха се на царя тия думи и той направи тъй. Имаше в столица Суза един юдей на име Мардохей, син на Иеира, син на Семея, син Кисеев от Вениаминово коляно. Той беше преселен от Йерусалим заедно с пленниците, изведени от юдейския цар Яхония, които бе преселил вавилонския цар Навуходоносор. И той беше възпитател на Хадаса, тя е и Естир, дъщеря на чича му, понеже тя нямаше ни баща, ни майка. Тая девойка имаше гиздава снага и хубаво лице, и след смъртта на баща и майка и Мардохея прибра при себе си вместо дъщеря. Когато биде обявена заповедта на цар и указът му, и когато бидоха събрани много девойки в столицата Суза под надзора на Хегая, тогава бе взета и Естир в царския дом под надзор на Хегая, пазач на жените. Тая девойка му се понрави, изпечели неговото благоволение, и той прибърза да й даде мазила и всичко, що й се падаше, и да й определи 7 девойки, достойни да бъдат при нея из царския дом, и премести нея и девойките й в най-доброто отделение на женския дом. Естир не изказваше ни народа си, ни происхода си, понеже Мардохей и бе заповядал да не говори. И всеки ден Мардохей дохождаше при двора на женския дом да узнае за здравето на Естир и какво става с нея. Кога идеше време на всяка девойка да влезе при цар Артаксеркса, след като 12 месеца наред биваше извършено над нея всичко определено за жените, защото толкова време се продължаваха дните на мазането им, 6 месеца с мирново масло и 6 месеца с благовония и с други женски мазила, тогава девойката влизаше при царя. Каквото и да поискаше, даваха и всичко, кога излизаше от женския дом в дома на царя. Вечерта тя влизаше и сутринта се връщаше в други женски дом под надзор на царския скупец Шаазгаза, пазач на наложниците, и вече не влизаше при царя, освен ако царят я пожелаеше и биха я повикали по име. Когато дойде време за Естир, дъщеря на Аминадава чичо на Мардохея, който я бе прибрал при себе си вместо дъщеря, да иде при царя, тя не поиска нищо, освен онова, което й каза царския скупец Хегай, пазач на жените. И Естир спечели разположение в очите на всички, които я видяха. И взета бе Естир при цар Артаксеркса в царския му дом в 10-я месец сиреч, в месец Тебет, в 7-та година на царуването му. И царят обикна Естир повече от всички жени, и тя спечели неговото благоразположение, благоволение повече от всички девойки, и той тури на главата и царски венец и я направи царица вместо Астин. И царят даде голямо угощение на всички свои князе и служители при него, угощение поради Естир, и даде облегчение на областите и раздаде дарове с царска щедрост. И когато втори път бяха събрани девойките и Мардохей седеше при царските врата, Естир все още не говореше за происхода си и за народа си, според както и бе заповядал Мардохей, и думата на Мардохея Естир изпълняваше и сега, тъй както и когато беше при него на възпитание. В това време, когато Мардохей седеше при царските врата, двама царски скупци, Гавата и Тара, които пазеха прага, се озлобиха, задето бе предпочетен Мардохей, и кроеха да турят ръка върху цар Артаксеркса. Като узна това, Мардохей съобщи на царица Естир, а Естир каза на царя от името на Мардохея. Делото се изследва и се намери верно. И тях двамата обесиха на дърво. И Мардохеевото благодяние биде записано в книгата на дневните царски бележки. Глава 3. След това цар Артаксеркс възвеличи вугееца Амана, син Амадатов, въздигна го и тури седалището му по-горе от всички свои князе, и всички служители на царя при царските врата се покланиха и падаха ничком пред Амана, понеже тъй бе заповядал царят. Но Мардохей не се покланеше и не падаше ничком. И думаха на Мардохея царевите слуги при царските врата, защо престъпваш царевата заповед? И понеже му думаха всеки ден, а той ги не слушаше,
Обадиха на Амана да видят, че устои ли на думата си Мардухей, понеже им бе явил, че е юдеин. Като видя Аман, че Мардухей се не поклани и не пада ничком пред него, изпълни се с гняв. И стори му се, че не струва да тури ръка само на Мардухея, но понеже му казаха от кой народ е Мардухей, Аман намисли да изтреби всички юдеи в цялото Артаксерксово царство, като народ Мардухеев. И направи съвет в първия месец, който е месец Нисан, в 12-та година на цар Артаксеркса, и хвърлиха пур, сиреч жребие пред Амана от ден на ден и от месец на месец, щото в един ден да погубят Мардухеевия народ, падне се жребие на 12-тия месец, сиреч на месец Адар. И Аман рече на цар Артаксеркса: има един народ, разхвърлен и разпръснат между народите по всички области на твоето царство, и законите им се различават от законите на всички народи, и царските закони не се изпълняват и не трябва царят тъй да ги оставя. Ако е на царя угодно, нека заповяда да бъдат изтребени и 10 000 таланта сребро още отмеря в ръцете на разпоредниците, за да ги внесат в царското съкровище. Тогава царят извади от ръката пръстена си и го даде на богееца Амана, син Амадатов, за да подпечата поверята против юдеите. И рече царят на Амана: предавам тебе това сребро и народа, прави с тях каквото желаеш. И бидоха свикани царските писари в първия месец, 13-я му ден, и биде написано, както заповяда Аман, до царските сатрапи и до началниците на всяка област, от индийската област до Етиопия, над 127 области и до князете на всеки народ, на всяка област с нейните писмена и до всеки народ на езика му. Всичко бидо написано от името на цар Артаксеркса и подпечатано с царския пръстен. И разпратени бидоха писма, чрез бързоходци, по всички царски области, да бъдат избити, погубени и изтребени всички юдеи, малък и голям, жена, деца, в един ден, в 13-я ден на 12-я месец, сиреч, месец Адар, и имотът им да бъде разграбен. Ето препис от това писмо. Великият цар Артаксеркс до началниците от Индия до Етиопия на 127 области и до подчинените тям наместници. Царувайки над много народи и владейки на цялата вселена, аз исках, без да се гордея с властта, а управлявайки винаги кротко и тихо, да направя живота на поданиците винаги спокоен и като запазвам царството си мирно и лесно проходимо до пределите му, да възстановя желание за всички люден мир. Но когато попитах съветниците по какъв начин да изпълнят това, то оня, който у нас се отличава с мъдрост и се ползва с неизменно благоволение, и който доказа твърда вярност и получи втора след царя чест Аман, ни обясни, че между всички племена на вселената се е вмъкнал един враждебен народ, който поради законите си е омразен на всеки народ и който постоянно пренебрегва царските заповеди, за да се не благоустрои безукоризнено ръководеното от нас управление. И тъй като знах, че само този народ винаги се противи на всеки човек, води живот чуш на законите и като се противи на нашите разпоредби, извършва най-големи злодеяния, то нашето царство да не достигне благосъстояние, ние заповядахме посочените вам в грамотите на Амана, поставени над работите и втори наш баща, всички, с жените и децата, изцяло да бъдат изтребени с вражески меч, без всяко съжаление и пощада, в 13-я ден на 12-я месец Адар тая година, щото тие и преди и сега враждебни люди, бидейки в един ден насилствено свалени в преизподнята, да не ни пречат от сега нататък да живеем живот мирно и спокойно до край. Препис от поверята да се изпрати във всяка област като закон, който се обявява на всички народи, за да бъдат готови за оня ден. Скороходци тръгнаха бързо с царската заповед. Повелята бе де обявена и в столица Суза, и царят и Аман седяха и пиеха, а град Суза беше смущение. Глава 4. Когато Мардухей узна всичко, що се вършеше, раздра дрехите си, тури на себе си, вретище и пепел, излезе всред града и викаше високо и горко, изтребва се народ и в нищо невиновен. И дойде до царските врата и се спря, понеже не можеше да влезе в царските врата с вретище и с пепел. Също тъй и във всяка област и място, дето и да пристигнеше заповедта на царя и повелята му, наставаше голямо тъгуване у юдеите и пост и плач и вик. Вретище и пепел служиха за постелка на мнозина. Дойдоха слугините и скупците на Естир и разказаха й. Царицата се силно развълнува. Тя прати дрехи, за да ги облече Мардухей и да снеме от себе си вретището, ала той не прие. Тогава Естир повика Хатаха, един от скупците на царя, когато той бе отредил при нея и го прати при Мардухея да узнае какво значи това и защо е. Хатах отиде при Мардухея на градската стъгда, що беше пред градските врата. Мардухей му разказа за всичко, що се беше случило с него, и за определеното количество сребро, което Аман обещал да отмери в царското съкровище, за да бъдат изтребени юдеите, и връчи му препис от повелята, обнародвана в Суза за изтребването им,
за да я покаже на Естир, да тя да узнае всичко. При това поръчваше и да отиде при царя и да му се примоли за помилване, и да го моли за своя народ, като си спомни дните на своето нищожество, когато тя се възпитаваше под моя ръка, защото Аман, втори след царя, ни осъди на смърт, и да призове Господа и да каже за нас на царя, да ни избави от смърт. Хатах дойде и предаде на Естир Мардухеевите думи, и рече Естир на Хатаха и го прати да каже на Мардухея. Всички служители при царя и народите в царските области знаят, че всеки го, бил той мъж или жена, който влезе при царя във вътрешния двор, без да е повикан, очаква го един съд, смърт. Само този, към когото царят простре златния си скиптър, остава жив. А аз не съм викана при царя, ето вече 30 дена. И предадоха Мардухей думите на Естир. И рече Мардухей в отговор на Естир. Не мисли, че ти едничко от всички юдеи ще се спасиш в царския дом. Ако ти премълчиш в това време, то свободата и избавлението на юдеите ще дойде от другаде. А ти и думът на баща ти ще загинете. И кой знае, дали не за такова време са достигнали царското достоинство. И отговори Естир на Мардухея и рече. Иди събери всички юдеи, които се намират в Суза, и постете за мене, и не яще, нито пиете 3 дни, ни денем, ни нощем. И аз със слугините си също ще постя, и след това ще ида при царя, макар това и да е против закона, па ако загина, да загина. Отиде Мардухей и направи както му заповяда Естир. И моли се той Господу, като си спомнеше всички господни дела и думаше, Господи, Господи, царю, вседържителю, всички са в твоя власт, и няма кой да ти се противи, кога поискаш да спасиш Израиля. Ти създаде небето и земята и всичко чудно в поднебесието. Ти си Господ на всички, и няма такъв, който би се противил на тебе, на Господа. Ти знаеш всичко. Ти знаеш, Господи, че не за обиди и не от гордост, и не от пустославие, аз върших това, дето не се покланях на пустославния Амана, защото аз драговолно бих целувал стъпките на нозете му за спасение на Израиля. Но извърших това, за да не въздам на човек слава по-горе от Божията слава, и да се не покланям никому, освен на Тебе, мой Господ, и аз не ще върша това от гордост. И сега, Господи Божи царю, Божи Авраамов, пощади Твой народ, защото нам кроят гибел и искат да изтребят изконното Твое наследие. Не дай презира Твоето достояние, което Ти избави за себе си и с египетската земя. Чуй моята молитва и смири се над Твоето наследие и обърни тъгата ни във веселие, тъй като живеем да възпяваме Твоето име, Господи, и не погубвай устата, които Те прославят, Господи. И всички израилтяни викаха с все сила, защото тяхната смърт беше пред очите им. И царица Естир прибегна към Господа, обзета от смъртна горест, и като съблече дрехите на славата си, облече дрехи за скръп и тъга, и вместо скъпоценни масла посипа с пепел и прах главата си, и твърде много изнори тялото си, и всяко място украсявано във веселите дни, покри с разпуснатата си коса, и молиш се на Господа Бога Израилев, думайки, Господи мой, ти едничък си наш цар, помогни на мене, която съм сама и нямам помощник освен Тебе, защото моята неволя е близо до мене. Слушала съм, Господи, от баща си в моето родно коляно, че Ти, Господи, си се избрал Израили от всички народи, и нашите отци, от всичките им прадеди, за вечно наследие, и си извършил за тях това, за което си им говорил. Сега ние се грешихме пред Тебе и Ти ни предаде в ръцете на нашите врагове, задето славихме техните богове. Праведен си Ти, Господи, но сега те не се задоволиха с нашето горко робство, а туриха ръцете си в ръцете на своите идоли, за да унищожат заповедта на Твоите уста, да изтребят Твоето наследие, да запушат устата на уния, които Те възпяват, да угасят славата на Твоя храм и на Твоя жертвеник, и да отворят устата на народите за прослава на лъжовните богове, и плътският цар да се величае до века. Не предавай, Господи, Твой скиптър на несъществуващи богове, и нека се не радват на нашето падане, а обърни кроежа им върху тях самите, и клеветника против нас предай на позор. Спомни си, Господи, яви се нам във време на скръпта ни и дай ни мъжество, царю на боговете, и владико на всяко началство, подари на устата ми благоприятна дума пред Той лъв, и изпълни сърцето ми с омраза към оня, който ни преследва, загибел нему и на неговите единомисленици. Нас пък избави чрез Твоята ръка и помогни на мене, която съм сама и нямам помощник освен Тебе, Господи. Ти всичко познаваш и знаеш, че мразя славата на беззаконни и се гнусе от леглото на необрязани и от всеки другоплеменник. Ти знаеш, че аз съм принудена да се гнусе от знака на моята гордост, който стои на главата ми, когато се появявам. Гнусе се от него, като от дрех помърсена с кръв, и го не нося в дните на уединението си. И твоята рабина не е вкусила от трапезата на Амана, и не е много ценила царско угощение,
не е пила идоложертвено вино и не се е веселила твоите рабини от дене, когато се промени моята съдба до днес. Освен за тебе, Господи Божи Аврамов, Божи, който имаш сила над всички, чуй гласа на безнадежните и спаси ни от ръцете на уния, които крият зло, и избави ме от моя страх. Глава 5. На третия ден Естир, като престана да се моли, съблече тъжовните дрехи, облече се по-царски, и като се нагизди великолепно, призовавайки Севидеца Бога и Спасителя, взе две слугини, и на едната се облягаше, като да се галеше, а другата вървеше след нея и поддържаше дрехата й. Тя беше прекрасна в цвета на хубостта си, и лицето й радостно, като да бе изпълнено с любов, ала сърцето й беше свито от страх. Тя застанна във вътрешния двор на царския дом пред дома на царя, а царят седеше тогава на царския си престол в царския дом, право срещу входа в дома, облечен в пълното облекло на своето величие, цял в злато и скъпоценни камъни, беше много страшен. Когато царят видя, че царица Естир стои на двора, тя намери милост в очите му. Като обърна лицето си светнало от слава, той погледна силно разгневен, и царицата падна духом, измини лице от премаляване и се облегна от главата на слугинята, която я придружаваше. И Бог измени духа на царя в кротост. Той бързо стана от престола си и я взе в обятията си, докле си тя се взе. После той отеши изгарени думи и речи й: «Що ти е, Естир? Аз съм твой брат. Ободри се, няма да умре, защото нашето владичество е общо. Пристъпи». И царят простря към Естир златния скиптър, който беше в ръката му. Естир се приближи и се допря до края на скиптъра. Царят възложи скиптъра на шията й, целуна я и каза: «Говори ми». Тя рече: «Аз видях тебе, Господарю, като че ангел Божий, и сърцето ми се смути от страх пред твоята слава, защото ти си дивен, Господарю, и лицето ти е изпълнено с благодат». Но докле говореше, тя падна от премаляване, царят се смути и всичките му слуги я утешаваха. И попита я царят: «Що ти е, царице Естири, каква е твоята молба? Дори и половината царство ще ти бъде дадено». Тогава Естир рече: «Днес имам празник. Ако е царю угодно, нека дойде царят с Амана на угощението, което съм му приготвила». И царят рече: «Идете по-скоро за Амана, за да стане по думите на Естир». И дойде царят с Амана на угощението, което Естир бе приготвила. И когато царят да пие вино, попита Естир какво ти е желанието, то ще бъде изпълнено. И каква е твоята молба, макар и за половината царство, тя ще бъде изпълнена. Отговори Естир и рече: «Ето моето желание и моята молба. Ако съм намерила благоволение в очите на царя, и ако на царя е угодно да удовлетвори желанието ми и да изпълни молбата ми, то нека дойде царят Самана и утре на угощението, което ще приготвя за тях, и утре ще изпълни царската дума». В него ден Аман излезе весел и разположен, но когато Аман видя Мардохея при царската врата, и той не стане и не се мръдна от мястото си пред него, Аман се изпълни с гняв против Мардохея. Но Аман пак се удържа, а когато дойде в дома си, прати да повика приятелите и жена си Зереш. Аман им разказа за голямото си богатство, за многото свои синове и за всичко това, как царят го е възвеличил и как го е въздигнал над князете и слугите царски, и рече Аман: «Тъй царица Естир никого не повика с царя на угощението, което е приготвила освен мене, тъй и утре съм канен при нея с царя. Но всичко това не ме задоволява, доде виждам юдеи на Мардохея да седи при царските врата». И рече му жена му Зереш и всичките му приятели: «Нека приготвят дърво високо 50 лакти, и утре кажи на царя да обесят Мардохея на него, и тогава иди весело на угощението с царя». Понравиха се на Амана тия думи, и той приготви дървото. Глава 6. През нощта Господ не даде сън на царя, и той заповяда на слугата да донесе паметната книга за дневни бележки, и четоха ги пред царя, и намери се записано там, как Мардохей бе обадил за двамата царски скупци Гават и Тара, които пазиха прага и кроеха да турят ръка върху цар Артаксеркса. Царят попита каква почет и отличие е дадено на Мардохея за това. Царевите момци, които му служиха, отговориха: «Нищо не му е направено». Когато царят разпитваше за Мардохеевото благодеяние, дойде в двора Аман и попита царят кой е на двора. Аман пък тогава бе дошъл във външния двор на царския дом да поговори с царя, за да обесят Мардохея на дървото, което бе приготвил за него. Момците отговориха на царя: «Ето, Аман стои на двора». Царят рече: «Нека влезе». И Аман влезе. Царят го попита какво да се направи на такъв човек, когато царят иска да отличи с почести. Аман си помисли в сърцето: «Кого други го би пожелал царя да почете освен мене?» И Аман отговори на царя: «На такъв човек, когато царят иска да почете,
Нека донесат царско облекло, с което царят се облича, и да доведат коня, на който царят язди, да възложат царски венец на главата му, и нека дадат облеклото и коня в ръцете на едного от първите царски князе, и да облекат човека, когато царят иска да почете, да го изведат на кон пред градската стъгда, и да възгласят пред него, тъй се прави на оногова човека, когато царят иска да отличи с почести. Тогава царят рече на Амана: «Добре», каза, «веднага вземи облеклото и коня, както каза, и направи това на юдеина Мардохея, който седи при царските врата, нищо да не пропуснеш от това, което говори». Взе Аман облеклото и коня, облече Мардохея, изведе го на кон на градската стъгда и възгласеше пред него: «Тъй се прави на човека, когато царят иска да почете». Мардохея се върна при царските врата, Аман пък припна в дома си, натъжен и с наведена глава. И разказа Аман на жена си Зареш и на всичките си приятели всичко, що се случи с него. Тогава мъдреците му и жена му Зареш му казаха: «Ако Мардохей, поради когото ти почна да падаш, е от юдейско племе, ти не ще му наделееш, а наверно ще паднеш пред него, понеже с него е Бог живи». Те още разговаряха с него, и царски скупци дойдоха и запотканеха Амана да върви на угощението, което Естир бе приготвила. Глава 7. И дойде царят с Амана на угощението от царица Естир. Царят попита Естир също и в този втори ден през време на угощението: «Какво е желанието ти, царице Естир? То ще бъде удовлетворено, и каква ти е молбата, макар и за половината царство, тя ще бъде изпълнена». Царица Естир отговори и рече: «Ако съм намерила благоволение в твоите очи, царю, и ако на царя е угодно, нека ми бъдат подарени моят живот по мое желание и моят народ по моя молба, защото аз и моят народ сме продадени да бъдем изтребени, избити и изгинали. Да бяхме продадени за роби и рубини, аз бих мълчала, макар врагът да не би възнаградил щетата на царя». Отговори цар Артаксеркс и попита царица Естир: «Кой е тоя? И де е тоя, който си е осмелил сърцето си да постъпи тъй?» Отговори Естир: «Врагът и неприятелят е тоя злобен Аман». И Аман затрепера пред царя и царицата. И в гнева си царят стана от угощението и отиде в градината при двореца. Аман пък остана да моли за живота си царица Естир, защото видя, че царят му определил зла участ. Когато царят се върна от градината при двореца в дома на угощението, Аман бе се навел към леглото, на което седеше Естир, и царят рече: «Иска дори и да насилва царицата в къщата ми». Излезе думата из царевите уста и покриха лицето на Амана. И рече Харбона, един от царските скупци: «Ето и дървото, що бе приготвил Аман за Мардохея, който говори добро за царя, стои в дома на Амана, високо 50 лакти». И рече царят: «Обесете го на него». И обесиха Амана на дървото, което той бе приготвил за Мардохея, и гневът на царя утихна. Глава 8. В он ден цар Артаксеркс даде на царица Естир дума на Амана, врага на юдеите, а Мардохей влезе пред лицето на царя, защото Естир бе обадила какъв е той. И царят извади пръстена си, който бе отнел от Амана, и го даде на Мардохея, а Естир тури Мардохея нагледник на Тамановия дом. И Естир говори още пред царя, падна пред нозете му, плака и го моли да отмени злобата на богееца Амана и кроежа му, що бе скорил против юдеите. Царят простря към Естир златния скиптър, изправи се Естир, застана пред лицето на царя и рече: «Ако е на царя угодно, ако съм намерила благоволение пред неговото лице, и това дело бъде справедливо пред лицето на царя, и ако аз се нравя в очите му, нека се напише да се върнат писмата по кроежа на богееца Амана, син Амадатов, който бе писал за погубване на юдеите по всички царви области, защото как бих могла да гледам на волята, която ще постигне моя народ, и как бих могла да гледам загиването на моите сродници?» И цар Артаксеркс рече на царица Естир и на юдееца Мардохея: «Ето аз дадох на Естир дума на Амана, и него съм я обесих на дърво, за дето бе дигнал ръка против юдеите. Напишете и вие за юдеите, каквото ви угодно от името на царя, и го подпечатайте царския пръстен, защото писмо, написано от името на царя и подпечатано с царския пръстен, не може да се измени». Тогава бяха повикани царските писари в третия месец, сиреч в месец Сиван, на 23-я му ден, и биде написано всичко, тъй както заповяда Мардохей, до юдеите и до сатрапите, до областите началниците, до управителите на областите от Индия до Етиопия, 127 области, на всяка област нейните писмена и до всеки народ на негов език, и до юдеите с техните писмена и на техен език. И той написа от името на цар Артаксеркса, подпечата с царския пръстен и прати писма по бързоходци на коне, на камили и на царски мулита, че царят позволява на юдеите, които се намират във всеки град,
да се съберат и защитят живота си, да изтребят, избият и погубят всички силни у народа и в областта, които враждуват с тях, децата и жените, а имението им да разграбят. В един ден по всички области на цар Артаксеркса, 13-я ден на 12-я месец, сиреч месец Адар, преписът на тая повеля е: Великият цар Артаксеркс до началниците от Индия до Етиопия, над 127 области и до властелите нам доброжелателни, здравейте! Мнозина по извънредната доброта на благодетелите, щедро награждавани с почести, извънмерно се възгордяха и не само иска да причиняват зло на нашите поданици, но като не могат да наситят гордостта, опитват се да куват козни против самите си благодетели. Не само губят чувството на човешка признателност, но като се кичат с гордостта на безумните, престъпно мислят да избегнат съда на Бога, който всичко и винаги вижда. Но често и мнозина, бидейки облечени с власт, за да урежат работите на доверилите се тям приятели, със своето убеждение ги правят виновници в проливане невинна кръв и подхвъргат на непоправими бедствия, като с хитро сплетени и коварни лъжи мамят непорочното добромислие на държавниците. Това може да се види не толкова от древните истории, както рекохме, колкото от делата, престъпно извършени пред вас, с злобата на недостойно властващите. Затова занапред трябва да се погрижим да уредим царството спокойно за всички човеци в мир, като не допущаме изменения, но появяваните дела да обсъждаме с нужната предпазливост. Тъй Аман Амадатов, македонец, по право чуш на персийската кръв и твърде далеч от нашата благост, бидейки прият у нас гост, удостои се с благосклонността, която имаме към всички народи, до толкова, че да биде провъзгласен за наш баща и почитен от всички, като представяше второ лице при царския престол, но като не обозда гордостта, кроеше да ни лиши от власт и душа. А нашият спасител и всякогашен благодетел Мардохея и непорочната съучастница на царството Естир с целия им народ се стремеше да погуби с разни коварни мерки. По този начин той мислеше да ни обезлюди, а персийската държава да предаде на македонците. Но ние намираме, че юдеите, осъдени от този злодей на изтребене, не са зловредни, а живеят по най-справедливите закони, като синове на Вишния, величайшия, живия Бог, който подари нам и на нашите прадеди царството в най-добро състояние. Затова добре ще сторите да не изпълните писмата, които Аман Амадатов прати, защото той, който извърши това, биде обесен с целия си дом при Суските порти, по волята на Бога, който господарува над всичко и който скоро му въздава заслужен съд. А като изложите явно на това място препис от тая повеля, оставете юдеите да се ползват със своите закони и изпомагайте им, защото на уния, които възстанат против тях във време на скръпта, да могат отмъсти в 13-я ден на 12-я месец Адар, същия он е ден, защото Бог, който владее над всичко, вместо гибел на избрания род, приготви им такава радост. И вие между видните ваши празници прекарвайте и този знаменит ден с всяко веселие, да сега и после да бъде паметно спасението за нас и за благоразположените към нас перси и за гибел на уния, които ни коваха козни. Всеки град или област изобщо, която не изпълни това, ще бъде безмилостно опустошена с меч и огън и ще стане не само необитаема за човеци, но и отвратителна за зверове и птици звенини. Преписота е заповед да се изпрати във всяка област, като закон, обявен за всички народи, да юдеите да бъдат готови за този ден да отмъщават на враговете си. Бързоходци яхнали на бързи царски коне припнаха скоро и бързо с ръката на царската заповед. Повелята биде обявена и столица Суза. И Мардохей се излезе от царя в царския хонтови бели дрехи, с голям златен венец и с висонене пурпурена мантия, и град Суза се развесели и зарадва. У юдеите пък имаше тогава осветление и радост, веселба и тържество. И във всяка област, във всеки град и всяко място, дето стигнеше заповедта на царя и повелята му, биваше радост у юдеите, веселба, гущавка и празник. И мнозина човеци от народите в страната станаха юдеи, защото ги бе обзел страх пред юдеите. Глава 9. В 12-я месец, сиреч в месец Адар, на 13-я му ден, когато дойде време да се изпълни заповедта на царя и повелята му, в оне ден, когато неприятелите на юдеите се надяваха да вземат власт на тях, а излезе наопак и че самите юдеи взеха власт на своите врагове, събраха се юдеите в градовете си по всички области на цар Артаксеркса, да турят ръка върху своите зложелатели, и никой не можа да устои пред лицето им, защото страх от тях бе обзел всички народи. И всички князе по областите и сатрапи, и областни началници, и изпълнители на царските дела,
подкрепяха юдеите, понеже ги бе узел страх от Мардухея. Защото Мардухей беше силен в царския дом и славата му се носеше по всички области, понеже той човек Мардухей се издигаше повече и повече. Юдеите погубваха всичките си врагове, като ги убиваха с меч, умъртвяваха и изтребваха и постъпваха с неприятелите си по своя воля. В столица Суза юдеите умъртвиха и погубиха 500 души и Паршандата, и Далфона, и Асфата, и Пората, и Адалия, и Аридата, и Пармаша, и Арисая, и Аридая, и Ваезата. 10 сина на Амадатовия син Амана, враг на юдеите, убиха, но за грабеж ръка не простряха. Същия ден съобщиха на царя броя на умъртвените в столица Суза. И рече царят на царица Естир. В столица Суза юдеите умъртвиха и погубиха 500 души и 10 Аманови синове. А какво ли са извършили в другите царски области? Какво е твоето желание? И то ще бъде удовлетворено. И каква е още твоята молба? Тя ще бъде изпълнена. Естир отговори. Ако е на царя угодно, нека бъде позволено на юдеите в Суза да вършат същото и утре, каквото днес, и 10 Аманови синове да бъдат обесени на дърво. И царя заповяда да направят тъй, и издадена бе за това повеля в Суза, и обесиха 10 Аманови синове. Събраха се юдеите, които бяха в Суза, също и на 14-я ден на месеца Дар, и умъртвиха в Суза 300 души, но за грабеж ръка не простряха. И другите юдеи, които се намираха в царските области, се събраха да защитават живота си и да бъдат спокойни откъм своите врагове, и умъртвиха от неприятелите си 75 000, но за грабеж ръка не простряха. Това стана на 13-я ден от месеца Дар, а на 14-я ден от този месец те се успокоиха и го направиха ден за гущавки и веселби. А юдеите, които бяха в Суза, се събраха на 13-я му ден и на 14-я му ден, а на 15-я му ден се успокоиха и го направиха ден за гущавки и веселби. Затова юдеите селени, които живееха в открити села, прекарват 14-я ден на месеца дарва веселби и гущавки като празник и взаимно си пращат подаръци, а ония, които живеят по главните градове, прекарват и 15-я ден на дар добра веселба и пращат подаръци на ближните. Мардухей описа тия случки и прати писма до всички юдеи в областите на цар Артаксеркса, до близки и далечни, за да установят да празнуват всяка година 14-я ден на месеца дар и 15-я му ден. Като дни, които юдеите се успокоиха откъм своите врагове, и като такъв месец, който се преобърна от тях скръпта на радост и тъгата на празник, за да ги направят дни за гущавки и веселби, като взаимно си пращат подаръци и дарове на бедните. И юдеите приеха това, което вече сами бяха почнали да вършат, и за което Мардухей им писа. Как богеецът Аман, Амадатов син, враг на всички юдеи, мислеше да погуби юдеите, и хвърля пур, сире жребие, за да ги изтреби и погуби, и как Естир дойде при царя, и как царят заповяда с ново писмо, защото злият кореш на Амана, който бе намислил за юдеите, да се обърне върху главата му и да обесят на дърво него и синовете му. Затова и нарекоха тия дни Пурим, от думата пур, жребие, защото по езика им Пурим значи жребие. Ето защо, съгласно всички думи на това писмо и с онова, което сами видяха и изпадиха, юдеите постановиха и приеха за себе си и за децата си и за всички, които се присъединяват към тях, неотменно да празнуват тия два дни, според заповяданото за тях и на времето им всяка година, и да бъдат тия дни паметни и празнувани във всички родове, във всяко племе, във всяка област и във всеки град, и тия дни Пурим да се не отменят у юдеите, и спомена за тях да не изчезне от децата им. Писа и царица Естир, дъщеря на Абихаила и юдеенът Мардухей, най-настойчиво да изпълняват това ново писмо за Пурим. И пратиха писма с думи на мир и правда до всички юдеи, 127-те области на цар Артаксеркса, за да пазят твърдо тия дни Пурим, на времето им, както и установил за тях юдеенът Мардухей и царица Естир, и както те сами ги определиха за себе си и за децата си, в дни на пост и плач. Тъй, заповедта на Естир потвърди тая наредба за Пурим, и тя биде записана в книгата. Глава 10. След това цар Артаксеркс наложи данък на страната и на морските острови. Всички пък дела на силата му и могъществото му и обстойното показание за величието на Мардухея, с което царят го възвеличи, са записани в книгата за дневни бележки на медийските и персийските царе, както и това, че юдеинът Мардухей беше втори след цар Артаксеркса,
велико юдеите и любимо много свои братя, защото търсеше доброто на своя народ и говореше за благото на цялото свое племе. И рече и Мардухей: от Бога биде това, защото си спомних съня, който видях за тия събития. От него не остана нищо неизпълнено. Малкият извор стана река, и биде светлина и слънце и голяма вода. Тая река е Естир, която царят взе за своя жена и направи царица. А двете змии, това сме аз и Аман. Народите, това са тия, които се бяха заканали да изтребят името на юдеите. А моят народ, това са израилтяните, които извикаха към Бога и бидоха спасени. И спаси Господ своя народ, и ни избави Господ от всички тия злини. И извърши Бог личби и чудеса велики, каквито не са бивали между езичниците. Тъй Бог устрои две жребия, едно за Божия народ и друго за всички езичници, и излязоха тия две жребия в час и време и в ден съдни пред Бога и пред всички езичници. Изпомни си Господ за своя народ и оправда своето наследие. И ще се празнуват тия дни на месец Адар, 14 и 15 ден на този месец, с тържество и радост и с веселие пред Бога, във вечни родове у народа му Израил. В четвъртата година от царуването на Птоломея и Клеопатра Доситей, който казват бил свещеник и левит, и Птоломей син му донесоха в Александрия това послание за Пурим, което казват изтълкувал Лисимах, Птоломеев син, който беше в Йерусалим.